Здравейте, пандиш-панчета! Аз съм вашата умница котка-биоложка. Днес ще си говорим основни неща за устройството на клетката и за клетъчната мембрана. Да, тези клетки, които изграждат и теб. Клетката е основната елементарна единица на живата материя. Независимо от разнообразието си, клетките притежават еднакво устройство. Изградени са от едни и същи атоми, молекули, надмолекулни комплекси и клетъчни органели. Всички клетки имат три основни елемента – клетъчна мембрана, цитоплазма и наследствено вещество. Клетъчната мембрана представлява тънка ципа с избирателна пропускливост. Цитоплазмата е вътрешното вещество в клетката, като тя е полутечна, а наследственото вещество е мястото, в което се съхранява наследствената информация. Интересен факт е, че първата клетка е била наблюдавана от Робърт Хук през 1665 година с микроскоп, създаден от него. Той въвежда и самото понятие клетка. Следващите векове са били направени много наблюдения на клетките и накрая се създава и клетъчната теория. Тя е създадена от Теодор Шван, Матиас Шлайден и Рудолф Вирхов според клетъчната теория. Първо, клетките са най-елементарната единица на живата материя. Второ, клетките въпреки различията си имат сходни структури и функции. Трето, клетките в многоклетъчен организъм работят като едно цяло в полза на целия организъм. Четвърто, клетките се размножават чрез делене. Клетките се делят на прокариотни и еукариотни. Основната разлика между тях е, че прокариотните нямат ядро, а еукариотните имат. Всъщност, превода на думата еукариотни е същинско ядрени. Прокариотните клетки са представителите на царство Монера, т.е. бактерии, като например цианобактерии, същински бактерии и така нататък. Еукариотните клетки са всички останали едноклетъчни и многоклетъчни организми – растения, животни и гъби. След като вече знаете основни неща за клетката, ще ви разкажа подробности за клетъчната мембрана. Както казах, клетъчната мембрана представлява тънка ципа с избирателна пропускливост. Тя е изградена от белтъци и фосфолипиди и осъществява връзката на клетката с околната среда. Избирателната пропускливост на клетъчната мембрана се дължи предимно на белтъците. Фосфолипидите са структури, които се състоят от хидрофилна глава. Обича водата и хидрофобна опашка. Мрази водата. Клетъчната мембрана има два фосфолипидни слоя. Хидрофилните глави са насочени към цитоплазмата, а хидрофобните опашки една към друга. Клетъчните мембрани имат и мембрани белтъци, които са разположени неравномерно в фосфолипидния слой. Те могат да са хидрофобни или хидрофилни и да променят местата си. Те служат за рецептори, могат да пренасят различни вещества и укрепват мембраната. Основна функция на клетъчната мембрана е нейната транспортна функция. Тя се дели на такава за малки частици и на такава за големи частици. Тази за малки частици пък се дели на пасивен и активен транспорт. Пасивният транспорт е без разход на енергия. Чрез дифузия веществата се придвижват от място, където са повече, към място, където са по-малко. Веществата могат да преминат през мембраната чрез фосфолипидния слой, но там могат да преминат предимно само въглероден диоксид, кислород и незаредени частици. През мембраните белтъци могат да преминат иони, аминокиселини, глюкоза и така нататък. Това се нарича улеснена дифузия. Осмозата пък е обратното на дифузията. Веществата преминават от там, където са по-малко, към там, където са повече. Активният транспорт е съответно обратното на пасивния. Той е с разход на енергия. Транспортната функция на големи частици се осъществява чрез цитозата. При цитозата клетката се променя и приема или отделя големи молекули. Цитозата се дели на ендоцитоза и екзоцитоза. Ендо означава вътре, екзо означава отвън. Тоест в ендоцитозата веществата все едно се поглъщат, а в екзоцитозата се отделят. Ендоцитозата се дели и на пиноцитоза, в нея се поглъщат течни вещества, и на фагоцитоза, за твърди вещества. Интересен факт – яйцеклетките поглъщат хранителни вещества чрез пиноцитоза.
Това е за днес, драги ми сладурковци. В следващото видео ще обясня в повече подробности цитоплазмата и клетъчните органели. Поговорихме важни неща за устройство на клетката, клетъчна теория и клетъчна мембрана. Бъдете здрави като емайлът. Айде, чао!